Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал в YouTube. Пролетта е идеалният сезон за приготвяне на кюфтенца от тиквички. Нека ви покажа как да ги приготвите наистина неустоимо вкусни с олио калякра първа преса. По много начини мога да направя кюфтенца от тиквички. Ще ви покажа този, който най-много ми харесва от всичките 12, които имам. Тези са с сирене. Ето какво трябва да знаете. Тиквичката е продукт с много високо съдържание на вода. За да станат кюфтенцата, тази вода трябва по някакъв начин да се отстрани. Това става, като ги настържа, посоля и отседя. Сега ще видите всичко това. Ето, прекрасна тиквичка. За 4 човека ще ми трябва две средноголеми тиквички. Около 400 грама до половин килограм. Това е от народните рецепти, които можем да ги сготвим на око. Нарязвам я и започвам да я стържа на едрото ренде. Сега, края на тиквичката не го отрязвам, защото той ми е като дръжка и така започвам стържането. Ето тук в дълбоката купа започва, може би, най-досадната част от готвенето. След това вече нещата мисля са по-лесни. Ето за тази дръжка става дума. Вече виждате, това е един вид като предпазител от порязване. Махам, така по-малко от тиквичката се изхвърля. И втората тиквичка ще настържа. И като казах, че по много начини можем да направим тиквички, това означава, че не само с сирене се смесват, с орехови ядки, с бадеми. Могат да бъдат дори запечени. Един прекрасен сезон предстои, в който тиквичката е част от трапезата на нашите сънародници. На всички нас, които обичаме зеленчуковите ястия и не само. Универсален продукт, с който можем да правим ястия с месо, предястия, дори десерт. Имам торта от тиквички, не е никак лоша, даже напротив, много е вкусна. И това не е странно, защото тиквичката е богата на захари и се съчетава и с сладки продукти. Готов съм вече. Ето това трябва да се получи. И посолявам. Внимавате с солта, защото ще има сирене. Сиренето е солено, затова малко сол. До половин чайна лъжичка. Даже аз по-добре с ръце да сложа, да поръся кристалчетата сол. 3 малки щипки и внимателно обърквам. Обърквам и слагам в гевгир. До 15 минути ще видите започва отсеждането на сок. Ето така, притискам леко тиквичките и виждате колко сок се отделя в купата. Трябва сместа да е доста суха, но това не е достатъчно, за да станат вкусни кюфтенца. Трябва да се добавят още няколко съставки, за да имаме успешен резултат. Какво означава това? Подготвил съм галета, брашно, разбира се яйце и подправки. Не подценявайте тази стъпка, тя е от ключово значение. Ако не се стараете, кюфтенцата от тиквички ще се разпаднат по време на пърженето. Кюфтета от тиквета, така казват в банатското село Асеново, община Никопол. Там ги правят обаче по по-различен начин от моя. Ето това е. И тъй като кюфтенцата са вкусни, когато са топли и току-що изпържени, можете предварително да отседите тиквичката, да я приберете в хладилника, покрита с фолио или в кутия. И когато дойде момента за хапване, само обърквате с продуктите, пържите и хапвате. Тази течност не я ползвам, въпреки че някой ще каже: защо я изхвърли? Може да я ползваш за супа. Солена е, не искам да я ползвам. Като искам да си направя супа, ще си сложа нова тиквичка. Ето това е сместа, която имаме. Изплаквам си ръцете, за да мога да продължа с приготвянето на тази, можем да кажем, зеленчукова кайма. Приблизително за 400 грама тиквички, около 2 супени лъжици брашно. Без проблем ползвате брашно от Елда, пълнозърнесто, защото все повече хора избягват по свои причини бялото пшенично брашно. Казвам го, за да не се притеснявате. И с оризово може, на худ, галета. Сега за галетата заместител не мога да предложа, но приблизително 4 супени лъжици трябва да се сложат. Изчупваме едно яйце. Яйцето е важно, защото то уплътнява ивичките тиквичка.
И копър. Тиквички без копър почти не се срещат в нашата кухня. Сега, леко разбърквам яйцето. Можеше първо с него да започна, но и така нещата ще се случат. И обърквам. Хубаво разбърквам сместа, за да стане сравнително лесно оформянето на кюфтенца. Ето с лъжицата ще ми е още по-лесно. И сега, преди да довърша, натрошавам сирене. Прекрасно сирене от крушовица. Бяхме на фестивал на празника и там с това сирене. Вижте колко е жълто. Това е от сметаната. Истинско домашно мляко. Почти всичко, което домашно приготвят хората, го правят с любов, с желание и то става различно, неустоимо вкусно. Но, като няма сирене от крушовица, от друго място. Каквото има. Важното е да е чисто и истинско, да не е с някакви мазнини, които не знаем какви са. Сега ще объркам с ръцете. Ей така. За да знам, че наистина добре съм умесил всичко. Виждате, все едно стана кайма с яйце за пържени кюфтета. Но в случая продуктите са различни. И сега, не е необходимо да панирам в брашно или в галета. Важното е, като вземете сместа, да може безпроблемно да оформяте кюфтенца. Хубаво е да са по-тънки и по-малки, защото се обръщат по-лесно. Ако направим големи кюфтета, примерно искаме бургер, пак ще се обърне, но е доста по-трудно. Затова ви съветвам да направите такива малки кюфтенца. Апетитни и вкусни. Оформям ги и пържим. Това е. И когато готвим, без значение дали варим или пържим, мазнината е от изключително значение. Затова олио калиакра първа преса е много важно, за да се подчерта естествения вкус на ястията. Слагам да се загрее, за да преминем към пържене. Защо е важно какво олио ползваме? Защото калиакра първа преса е получено от първото пресоване на слънчогледовите семки, което е запазило естествения им аромат и вкус. Олиото притежава идеалната плътност, с която пържените кюфтенца от тиквички стават неустоимо вкусни още от първия път. Пържим 2-3 минути от всяка страна. Не повече. Сега, на мен най-лесно ми е с вилица и лъжица да обръщам кюфтенцата, без значение дали са от месо или от тиквички. Хубаво е, ако готуване с 9 степени, да бъде на 7-та степен. Това е приблизително точната температура от 180-190 градуса, за да пържим тиквички и кюфтета. Ето така, вземам кюфтенце и обръщам. Виждате колко лесно става с супената лъжица. Тя е гърба. Почти всички пържени панирани изделия се слагат върху салфетка, но там се оставят буквално за секунди. Защото ако ги оставим по-дълго, от влагата те омекват, има риск салфетката да залепне и се губи ефекта на пържената тиквичка или кюфте в случая. И внимателно, без да притискате, пак с лъжицата изваждате, защото кюфтенцата са финни, крехки, има опасност да ги смачкате. Повдигате и си помагате. Ключово е колко брашно и галета ще сложите. Ако видите, че все пак сместа не е твърда, добавете още. Ако е мека, трудно ще станат кюфтенцата. Ето и последните. 14 се получиха при мен. Те могат да се увеличат, може да се намали количеството, но така, да бъдат по-малки и по-тънки. Традицията е да поднесем кюфтенцата с кисело мляко. То може да бъде смесено с чесън, с копър. Аз обаче предпочитам да е натурално. Искам да се насладя максимално на кюфтенцето тиквички, в случая с сирене. Ето така. За повече вкус, топвам си и си хапвам. Кюфтенцето е превъзходно. Тиквичката е хрупкава, защото е пържена кратко. Галетата, брашното допринасят и топящото се сирене в устата са гаранция за едно вкусно лято. Скъпи приятели, показах ви една чудесна българска рецепта, която търпи много вариации.
и с подправките, и с плънката в самите кюфтета. С благодарност на Олио Калякър Първа преса за съдействието и спонсорирането на това видео. От сърце желая вкусни мигове на трапезата. До нови срещи и не забравяйте да се абонирате за моя канал в YouTube, за да научавате и другите вкусоти от народната българска кухня. Чао, ариведерчи, адиос! Goodbye!